Ето го, дами и господа, Баце Климбър, с заслужения никнейм, финишира след рекордна денивелация. Ето го, гъне се. Аре, Баце! Гъне рамката в момента, както виждате. 6900 денивелация, не е зле. Над 14 часа каране. И ги брои в момента, продължава. Продължава. Бацето, гледайте какво прави бацето. Семь хиляди! Бацето просто не знае какво прави. Дай, баце! Няма дъжд, няма нищо. Просто климбера си е климбер. Как си? А, така. Ще кажете нещо за камерата? Ще кажа, че... Ай, ще пишете оформа, значи. А, така.